Не сме това, което искаме да бъдем. Няма и как да бъдем в този кратък период. Нали, де-факто нов отбор се сглобява. Имаме си положителни и отрицателни неща. Надявам се, че ще подходим съсредоточени, амбицирани и вече това си е футбол. Ако имаше гарантирано да биеме, значи нямаше да е интересно. Матч срещу един от добрите отбори в групата за мен, Каварна, или най-комплектования, един от най-комплектованите отбори с добри изпълнители. Матч, в който всеки ще желае победата и вече който успее по-добре да се адаптира, да участва в матча с повече футболни достоинства, според мен той ще спече. Предвид това, че техният тренер познава добре твоя стил на работа, дава ли някакво предвидство това на Каварна? Еми, от моята работа, когато беше Митко, ми беше помощник, е минало доста време. Моя стил така доста се е изменил. Или поне съм се мъчил да го изменя. Или да има някаква положителна градация в стила ми, така че в България няма чак такива чудеса в тактиките или ротация в изпълнителите, с което, нали, да можем чак толкова да се изненадаме, както той е мене, така и аз. А кой ще се рябва всъщност? Не обръщам внимание. Не знам. Не ми се обадя да работиме нещо. Гипс, картон. Легко да работиме, е казал. Не има ли назначен съвет? Не знам. Добре. И аз не знам. Защо ми се не знае иначе? Днес трябва да излезе. Така е. Четвъртък съм нарежда. Не, така каза, че излезе. Сутринта към 10. Кой каза, че да? Колешката. Би сигурно, може да излезе, не знам. Кой е сега? Международен може. Ми специално за... Какво на черно време год си дел, че им пратиха международен? На такъв чекински матч. Когато преценят, него да пратят. Трябва. Дълго време.